всички векове. Светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден, според писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една света, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем добре.